Видео Мечев Продакшн. От Атанаска за нейната сестра Нетка, по случай нейния 21 рожден ден. Твоята сестра Атанаска, ти казвам честит рожден ден, сестричке Нетка. Пожелавам ти само радост и истински хора край теб. Не забравяй, Нетка, че съм с тебе и в лош, и в добър момент. И да сме се карали, няма да се намразим. Бъди много здрава и борбена в този труден живот, сестричке Нетка. Безброй мечти желая, Нетка, ти да си сбъднеш. Но запомни, внимавай с кой ги споделяш, защото хората са лицемери и никой не иска да си по-добре от него. Дори да сбъркаш, Нетка, от калта ще те извадя и пак за лака ще заделим до края. Прости, ако аз, сестра ти Атанаска, Съм те обидила някога. просто мисля ти доброто И не искам ти да страдаш, Нетка. Честит 21 рожден ден, Нетка. честит рожден ден, моя рамо и сестра. Пораснахме по-бързо, отколкото трябва, Но във всяка рана имаше и сила, защото Атанаска и Нетка сме били за крила. Безброй мечти желая ти да сбъднеш, но запомни, внимавай с кой ги споделяш, защото хората са лицемери, сестричке Нетка, и никой не иска да си по-добре от него. помниш ли, Нетка, детските години? Дори без думи сме се разбирали, Отлетяли нашите мечти големи, а сега нека бавно оживяват. щастието ни предстои, Защото силните сърца животът ги дари. Твоята сестра Атанаска те обича безкрайно. Бъди благословена, Нетка. Нека Господ Бог винаги върви пред теб. Видео Мечев Продакшн.